при големите такива басейни отделят 2 коридора за тренировка, 2 коридора за граждане. Тук канала може да бъде разделен наприки и надлъжно и за високо спортно майсторство, и за всичко останало. Ало! Добър вечер. Добър вечер. Първо искам да се обърна към господин Тодоров и да му благодаря, че е поканил един от най-големите архитекти в Пловдив в момента от младото поколение. Аз съм колежка стара. Второто, имам въпрос към господин Маринов. Понеже късно се включих, ще ме извините, ако сте го дискутирали, интересувам се ми в какво ще се състои реконструкция на буливард Руски. Само за да има цепеници дърва за продажба, или вече е променено това нещо? Какво се мисля, че това отпадна. Благодаря ви. Добре. И не мога да отговориш. Мисля, че това отпадна, но първо като оценка на архитект Маринов искам да ви кажа искрено, че преди 2-3 седмици играх в една компания, където имаше даже няколко души архитекти и строители и общо взето някой каза, архитект Маринов вика емблематично име и никой не го успори. Това след като колеги за гърба ваше. Аз съм по-доволен, че съм причислен от младото поколение, за което благодаря. Това също е. Здравейте. Ало? Да. Здравейте. Благодаря, че поканихте такива хубави хора, които милеят за нашия град да стане по-красив. По първия въпрос за Борис Христов. Местото е от удачно по-удачно. Защо? Тук Филип Македонски ми е под носа. Никой не го поглежда. Гърбът му е към мене. Нито му е местото тук, нито като скулптура и така нататък. Но да не обиждам съсловието. Борис Христов пък е роден на следващата улица, Велико Търново, номер 47. Как тогава ще върви на другади Борис Христов да ни учи много ялета? Местото му е само тук и никъде другаде. А пък колкото за концесии и за търгове, това са шашмите на тези, които са далавераджиите в Пловдив. Има ли такива? Има ги бол, господин Маринов. Аз ви познавам, вие по физиономия няма да ме познаете, когато надигаха за съветското консулство. За 6 дена надигнаха. И от тогава са всички архитекти и кметове са мнати. Така, грубо казано. Но ви свалям шапка за нещата, които правите. И оставите на Пловдив. Изчервих се. Младия архитект, толкова млад, толкова известен вече. Да кажем нещо за стадиона. Сега за стадиона, защото скоро гледам, слушам, че пак концепцията да се руши. Значи аз си бях заклел след кампанията, която беше абсолютно предизборна, и си остана там. И не прави чест и на едната и на другата страна, че повдигнаха въпроса, след това млъкнаха за стадиона. За други избори пак. За други пак. Но аз, понеже в тази кампания участвах с истинска кауза за стадиона. Но, ако забелязахте на мача с Италия и на мача с Армения, как се жалваха, че имало на единия 10 000, на другия 12 000 зрители. Аз питам пловдивчани, ако този мач беше Пловдив, колко зрители ще да има? И питах няколко души, които са били свидетели на мачове, където са ходили по 60 000, примерно с Ботев и Байерн. Защо този стадион да не е в Пловдив? И веднага, националният стадион. Ще кажа, че Пловдив е в центъра на България, транспортният център. С новите магистрали от Бургас, от София, от Русе, Търново, Стара Загора, Сливен ще дойдат за по-кратко време, отколкото ще отидат на който и ден нов национален стадион, някъде във Враждебна в София или където и да е. И щеше да има, стадионът ще да си пука по шеловите, това го казаха всичките, които ги питах, на които зададох този въпрос. Второ, не мога да разбера защо този стадион, за който, между другото, експертизата, въпросната експертиза, която беше поръчана от Института по строителство и архитектура,
платена 40 000 лева, всички професори участваха и тя е толкова дебела. И която каза, че стадиона е от здрав по-здрав. И единствените препоръки, които имат към него, са, ето така може да се покаже, това е така визуализацията на възможностите по сега съществуващия проект, на който аз съм ръководител, стадионът да бъде довършен така, че да остане за 50 000, да бъде покрита 75% от площта на седалките и да отговаря на всички изисквания за мачове на FIFA и на UEFA в най-високия клас. И за този стадион, онен ден четам на министър Нейков изявление, че на нас не ни трябвали такива тежки бетонни конструкции, а леки. Леки, не знам, може би някакви надуваеми, тип Мишелин или не знам какво и как може да се говори. И последното, което пак не е на последно място, 1989 година го завари на една година от финала стадиона и на 5 милиона лева, които трябваха за да бъде довършен. И то главно да му се закачи осветлението, да се довърши покритието и други подробности. И така си остана. Сега казвам, че за 10 милиона лева той може да влезе в експлоатация, да получи така наречения акт 16. А пък за още 20 милиона лева може да стане национален стадион, тъй като всичко останало, което е инфраструктура за един национален стадион, той го има. Има си спортната среда, парковата среда, подходите, паркингите, всичко необходимо, за да стане и вече готовия строеж. Значи едно, да кажем, с всички екстри, 20 милиона евро, според мен, ще го направи, се поставим с стадиона в Букурещ и с много от стадионите, на които се проведе Европейското първенство. Което 20 милиона евро може да го сложиш до 200 милиона евро, колкото струват онези стадиони, и то само чашата. Така че, когато говоря на тази тема, се вълнувам, но този път с основание, заради леките конструкции и надуваем. Може би това е една метафора за проблема, че проблема се оказа надуваем, лек и надуваем и когато трябва изчезва. Или има друго лоби с специалист по надуваемите конструкции. Да. Тези надуваеми конструкции по-бързо влизат под кожата на министра, може би. Ало! Извинявам се за повторното се обаждане, но все пак искам архитект Маринов, ако може нещо да каже за тая реконструкция на буливард Руски. Защото госпожа Петрова, когато е тук, тя казва, че не може да направи тротуара, защото има реконструкция. А ние толкова с години се спъваме по тези дупки по тротуарите. И ако има някаква реконструкция, тя кога ще... Добре, аз да обясня, тъй като архитект Маринов. Доколкото аз знам, значи има задание за реконструкция на буливард Руски, който тепърва ще става ясно какво и така. Отпадна варианта да се режат дървета. Така че първо трябва да се приеме кой проект, кога ще стане, не ми е ясно, не знам дали нещо знаете ви в някакво обозримо бъдеще, и тогава ще започне да се работи включително тротуарите. Нашата зрителка се вълнува, че наистина тротуарите не се пипат, тъй като не се знае как ще изглежда проекта, по който ще се работи. Така разбирам аз нещата. И затова госпожа Райна Петрова така отговаря. Ало! Здравей, Евгений. Здравей. Добре дошли на твоите гости. Радвам се, отдавна архитект Маринов трябваше да дойде. Помня ви, когато бяхте кандидат за кмет. Жалко, че не станахте, защото много неща щяха да бъдат оправени в Пловдив. Аз съм привърженик на идеята само нещо да се допълни стадиона, за да може да се остане. Като чух завчера този Нейко, като казва, че този стадион трябва да се разруши, направо сърцето ми подскочи. Нещо изградено трябва да рушим, защото нещо на някого не му е харесало. Архитект Маринов, направете всичко възможно. Този стадион, да, някога беше 9 септември, сега е Пловдив, няма значение името. Въпросът е да си остане стадиона, защото ние там сме играли. Сега вече аз съм в тая възраст, в която не съм за игра, но тогава се провеждаха разни спартакиади, такива неща, които в момента в Пловдив вече не се провеждат, с изключение татко, мама, дето тук на градината. И за това правете, струвайте. Евгений,
отдавна трябваше да го поканиш, архитект Маринов, за да направят нещо. А иначе, аз малко късно се включих, иначе за Велико Търново, като минавам много често пъти покрай тази къща, с онова мъненко портретчето на стената, както имаше едно стихотворение. Ами този знаменит глас, този голям пловдивчанин, този голям българин заслужава се да се направи нещо. Пловдив, ние сме дължни, че не само на него, и на още колко други личности. Още веднъж поздравявам те, Евгений, че си поканял тези двама личности. Аз само да допълня, че този стадион е и за разлика от тези другите предложения само за футбол, той си е напълно оборудван и първокласен леко атлетически стадион. Че Пловдив е родното място на Стеф Костадинова, Атанас Търев, цяла плеяда лекоатлети, които са тръгнали от тук. Тук на тая писта Ивет Лалова бега 10,77, което е второ постижение на 100 метра в Европа за всички времена. Има и друго нещо, че ако бъде с лека конструкция, те феноди ще разглобят още на Ботев локото, като се... Трябва да е здрав бетон при днешната публика. Така. Продължаваме, уважаеми зрители, има още малко време. Мнение за паметника, разбира се, и за стадиона, и за гребния канал, но основно за паметника. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Искам да взема отношение за стадиона. Аз съм висш технически ръководител от Спортстрой Пловдив. И съм много наясен с нещата и за гребния канал, и за стадиона. Познаваме архитект Маринов, неговите качества. Сега за гребния канал, това е последното нещо, което Иван Панев направи за Пловдив. Иначе този канал щеше да отиде в Кърджали, но благодарение на силния колектив на архитект Маринов, той, Людмила, както и да е, много силни архитекти са проектират това съоръжение. Сега има някакви изисквания на Международната федерация. Има една велика архитектка, която не знае какво е архитектурно разпределение, но тя е олимпийска шампионка по гребане. Значи трябва да направим успореден канал. Хубаво ще го направим. Коритото на Марица е свободно. Ето коритото на Марица, дори не между канала и дигата, може да се направи. А специално за стадиона, стадиона е уникално съоръжение. Пистата му от тартан, 1984 година е сменена и той има архитектурен облик, така че за 10-15 милиона всяка година Пловдив Инвест смятат колко пари трябва, не повече от 10-15 милиона евро и стадиона ще стане кукла. Приятна вечер! Ето, що ми казва специалистите. Така, сега, докато чакаме следващото обаждане, използвам случая извън тези теми. Един въпрос, той е повече градоустройствен, но може би нещо ще кажете. Сутринта зрителите попитаха, сутринта дискутирахме липсата на паркинги, в смисъл подземни, надземни. Знаете ли вие в общия градоустройствен план на Пловдив изобщо фигурират ли места, където ще се застроят паркинги и как гледате на това, че нищо не се прави, само разширяваме синята зона, нали? Това се прави горе. Ами, значи, общия градоустройствен план, там паркингите са предмет на подробните планове. Значи, там в общия се предполага, да. Паркингите трябва да бъдат предмет на подробните планове и предмет на конкретните проекти. Значи, сега вече има такива устройства за паркиране. Аз сутринта мернах, които са асансьорите, които се продават точно като в Мусю Бриколаж. Може да отидеш да си купиш и да си монтираш едно такова устройство и не струва кой знае какви пари. И това са решения. И това за Пловдив може би е най-правилното решение, защото Пловдив има висока подпочвена вода. Такива големи подземни паркинги не могат да станат. Особено пък подводни, каквито четох и такива в Цар Симеоновата градина. Да, където там е артезиански кладенец, между другото. Но това е друга тема.
да се решава действително. То няма как да бъде направено централизирано, защото вижте в София какво става в синята зона, когато направиха нещо, което е опит за регулация и излезе народно опълчение. Трябва да, крачка по крачка, обаче трябва да бъде последователно. Значи това не може да стане в един мандат, но така нареченият транспортно-комуникационен план трябва да се спазва. Той трябва да бъде ревизиран, защото той е останал от едно време, когато централните